устойчив бизнес модел, спомагащ за общополезна кауза. Дали е възможно? Този и много други въпроси си задавахме, когато решихме да инвестираме в управлението на рециклируеми отпадъци. Сега знаем, че да създадеш печеливш бизнес със значим принос за обществото и околната среда не е борба с вятърни мелници, а постижима цел. Заедно можем да бъдем промяната. Добре дошли на 15-то издание на Зеленият форум, организиран от списание Менеджер. Аз се казвам Таня Кръстева и съм главен редактор на списанието. Благодаря ви, че сте тук с нас. Благодаря и на нашите партньори, които ни подкрепиха. Зелената икономика е приоритет в момента както за България, така за Европа, така и за целият свят. Климатичните промени вече са тук. Ние ги усещаме ежедневно, последиците от тях. И вече има много по-осъзната нужда от промяна както на начина ни на живот, на начина по който потребяваме, на начина по който правим бизнес, по който добиваме ресурси. Но не така беше преди 15 години, когато за първи път беше организиран този форум. Сега за мен е изключително удоволствие да поканя за откриващи думи един от най-дейните участници в Зеления форум, господин Юлиян Попов. Заповядайте, господин Попов. Казаха ми, че са сложили тази катедра за мен, за да изглежда малко по-сериозно, защото обикновено не изглеждам така. Но първо благодаря много на Таня за подкрепата и поканата. Благодаря на менеджер за организирането на този форум и за последователността и настоятелността. Преди 15 години, когато, не знам аз дали тогава открих или модерирах този форум за първи път, идеята за зелена икономика беше ексцентрична. Беше така малко като бездомно коте на улицата, нали, виждаш го и си кажеш, ах, колко хубаво, ама не е за мен. 15 години по-късно всичко се промени. И ние не просто заобичахме или намразихме, или се ангажирахме с зелената икономика, тя се превърна в икономиката въобще. Това все още не може да бъде разбрано от много хора, включително много хора в политически позиции или тези, които ориентираме policy makers, не знам дори как се казва на български, не знам и дали имаме такива. Но преди 15 години много неща в сферата на това, което наричаме зелена икономика, беше не само странно, ексцентрично и някакси елитарно, но също беше и много скъпо. Не беше още разработено достатъчно добре и това правеше всеки един разговор за зелена икономика някакси или малко фантазен и така белетристичен, или неадекватен за много хора. 15 години по-късно това, което наблюдаваме, е, че всичко се обърна наопаки. На практика енергийната икономика през последните 15 години се преобрази. И то се преобрази фундаментално. Всичко, което преди 15 години беше в сферата на енергетиката, беше много-много скъпо, сега е много-много евтино. И всичко, което беше много-много евтино тогава, сега е много-много скъпо. Соларната енергия е най-евтината. Вятърната енергия е почти колкото не е. Това бяха много-много скъпи удоволствия едно време. Сега, заради Китай, заради най-различни фактори, технологическо развитие, сега те са много евтини. Всичко това, което тогава беше евтино, въглища, ядрена енергия и така нататък, сега е много скъпо. И на практика икономиката започва да движи, и икономическата логика, и бизнес логиката започват да движи и да ускорява все повече и повече зелената икономика. И зелената икономика далеч не е нещо, което е някаква такава елитарна европейска марка. Напротив, големият проблем на Европа е, че изостава в сферата на зелената икономика. Ние имаме множество регулации, закони, директиви и така нататък, цели. Въобще, регулаторната рамка на зелената икономика, това, което наричаме зелена сделка, някакси е много добре и красиво очертана. Реалността обаче
така грубата реалност на бизнеса, на конкурентоспособността изглежда малко по-различно. Китай в момента е на първо място във всяко едно отношение, или почти във всяко едно, в производство, в инсталация на соларна енергия, в производство, инсталация на вятърна енергия, в батерии, в електрически коли, електрически автобуси, електрически велосипеди, електрическо всичко. А електрификацията е основна част на зелената икономика. Европа преди 15 години беше лидер във всичките тези неща. Беше лидер в големите мощни далекопроводи. Китай е сега лидер в мощните далекопроводи. Изключително важни за зелената икономика. И така нататък, и така нататък. И фактически ние изоставаме. В същото време много такива фейсбук мъдреци, ще ги познавате, ги знаете, ги, те ще кажат, о, Съединените щати са много-много напред, защото енергията им е евтина. Не са напред, защото енергията им е евтина. Напред са, защото имат други неща в Съединените щати. Знаем ги много добре. Техният подход към икономиката е много по-такъв състезателен, конкурентен и различен и небюрократичен. Ние имаме зелена сделка, те също имат зелена сделка. Само че малко по-умно от нас не я нарекоха зелена сделка, за да се сърдат всички, а я нарекоха закон за овладяване на инфлацията. Китай също има зелена сделка, но не я нарича зелена сделка, не я нарича нищо, а той е всъщност много силова държавна помощ на основните технологии, с които те се движат напред. И въпросът сега за нас е, ние къде се намираме във всичко това? Имаме, според мен, голям шанс да скочим напред, ако успеем да се вгледаме в следващото поколение технологии, ако заложим на технологията, ако заложим на онова, което ще бъде конкурентоспособно спрямо сегашните зелени технологии. На онези батерии, които ще бъдат друго поколение от днешните батерии, на онази соларна енергия, която ще бъде ново поколение в сравнение с днешната. Ако заложим много на енергийната ефективност. Хората мислят, че енергийна ефективност е саниране на блокове. Да, това е едно от нещата, но енергийната ефективност е един от основните двигатели и това, което малко по-така терминологично може да се нарече оптимизация на процесите, която оптимизация на процесите вдига много, много силно конкурентоспособността и намалява ресурса, който е вкаран в нашата икономика. Така че за тези 15 години всичко това се случи и сега ми се надявам, че ние ще продължим този разговор по един много по-амбициозен начин, опитвайки се да се вгледаме в следващите 15 години, а не в предишните 15 години. Опитвайки се не да дърпаме българската икономика назад, казвайки, ами ние без газ не можем, ние не можем без руски газ. Видяхме дали можем или не можем без руски газ. Русия спря газа, на следващия ден никой нищо не усети. Някой да усетил някаква разлика, никаква разлика. Усети се разлика в цените, която разлика не дойде от това, че те спряха газа. Идва от други геополитически фактори и цената на газа в крайна сметка падна. Освен, че падна, газовото потребление, и това е тенденция в Европа, ще спада все повече и повече. Миналата година, след огромен крах на въглишната електроенергия, газовата индустрия, газовото електрогенерация спадна с 15%. Така че това е тенденцията и аз се надявам, че този форум ще продължи да обсъжда именно тези тенденции за това как ние се движим в бъдещето с новите технологии. И отново искам да благодаря на менеджер за поканата и на всички вас, че сте тук и да ви пожелая ползотворно и весело обсъждане на така поне светлите неща в нашия живот, защото тъмните вече ги обсъждаме по цял ден. Благодаря ви. Благодаря на господин Юлиан Попов. Той вече сложи разговора в геополитически контекст. Наистина ще поговорим за това как да преодолеем сегашните предизвикателства, така че да се възползваме от възможностите през следващите 15 години, които ще се открият пред нас. Сега каня участниците от първият панел да заемат местата си. Заповядайте.
Нашето благосъстояние зависи от природата и винаги ще е така. Вече стана ясно, че светът е преминал прага на затоплен от 1,5 градуса по Целзий спрямо пред индустриалните нива. Според службата на Европейския съюз за климатични промени, очевидно, че Европа е поставена пред нови климатични, икономически и геополитически реалности и трябва да ги посрещне. В същото време трябва да помисли и за своята технологична, енергийна, ресурсна независимост и как да запази конкурентоспособността на индустрията си. По всички тези въпроси сега ще говорим с нашите гости. Мария Симеонова, директор на Софийският офис на Европейския съвет за външна политика. Господин Пламен Димитров, член на управителния съвет на Българското геополитическо дружество. Госпожа Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара. И доктор Петър Попчев, посланик, президент и изпълнителен директор на фондация Net Zero. Здравейте! Здравейте. Благодаря ви, че приехте нашата покана. Предстоят съвсем скоро избори. И може би трябва да обърнем внимание на това, дали според вас, госпожо Симеонова, ще има друга конфигурация на европейските институции, така че която да доведе и до преосмислене на зелената сделка. Здравейте и благодаря за поканата. Наистина за мен е удоволствие така да бъда говорител на това събитие. Поздравявам и менеджер, че го организира и че обръща внимание така на политическия контекст, в който се случва зелената трансформация. Ще използвам така моите 10 минути, за да обърна внимание върху европейския контекст и, както казахте, предстоят избори в държавите членки. Тези избори с какво са различни от предходните през 2019 година? Различни са, тъй като през изминалите 5 години в Европа се случиха редица кризи, които така белязаха начина на мислене на европейците. Кризи, които, да кажем, че не сме предполагали, че ще ни се случат, като започнем от COVID-19, преминем към руската агресия в Украина. През 2019 година тези обстоятелства не бяха на лице и съответно тогава Европейския парламент, т.е. европейците, някак като че ли по-фокусирани можеха да бъдат, можеха да си позволят да бъдат върху климатичните промени, темата за климата като цяло. Естествено, това се отрази в състава на сега отиващия си Европейски парламент, където политическото семейство на зелените има едно така осезаемо присъствие. 2024 година ние ще отидем да гласуваме белязани от много кризи през изминалите 5 години, но и последиците от предходни кризи. И тук говорим за последиците от икономическата и финансовата криза, говорим за последиците от мигрантската криза от 2015 и 16 година, проучване на Европейски съвет за външна политика в 12 държави членки идентифицира, че именно 5 кризи са решаващите за европейците и европейците ги определят като такива много значими за тяхното бъдеще. COVID-19, икономическа и финансова криза, миграцията, войната в Украина, разбира се, и климатичните промени. Климатичните промени се чувстват много осезаемо, например, във Франция, според нашето проучване, в Нидерландия. Но също така трябва да отбележим, че тези кризи обуславят и това, за което много наши колеги говорят, а именно очакван завой вдясно и по-увеличено представителство на крайно десните партии в Европейския парламент. Какво означава това? Това означава, че политическите семейства, като например европейски консерватори и реформисти и семейството идентичност и демокрация, ще увеличат присъствието си в следващия парламент за сметка на
така наречените мейнстрим партии, ляво, център, дясно, съответно европейските социалисти, Обнови Европа и Европейската народна партия. Това, разбира се, така повдига въпроси, които сега нас вълнуват за зелената сделка, дали означава, че крайно десните ще повлияят по начин, по който Европейския съюз ще забави изпълнението на своите амбициозни зелени политики. Не мисля, че трябва да се разглежда този въпрос така отделно от други фактори, които ще бъдат важни за бъдещето на Европейския парламент през следващите 5 години. Предлагам сега да включим дискусията и господин Димитров. Смятате ли, че Европа може да си позволи отстъпление от зелената сделка, след като и господин Попов така обясни какво се прави в Щатите и в Китай по въпроса и дали ще можем да запазим и конкурентоспособността на индустрията си в този контекст? Ами, да започнем с това, защо Европа възприема тези така наречени зелени политики. Причините са две. Едната е очевидна, нали, че европейците искат да дишат по-чист въздух в градовете и селата, в които живеят. И другата причина обаче е глобална. Европейците са достатъчно богати, за да се замислят за това как ще живеят следващите поколения. И понеже повечето климатични прогнози казват, че има значително увеличаване на средната температура на планетата, глобалното затопляне, и начинът то да бъде забавено или предотвратено е да се намалят въглеродните емисии, които се изхвърлят в атмосферата. Та затова Европа възприема тези политики. Тук да кажем, че такъв енергиен преход не е новост. Случва се в света в различни периоди. Например, средата на 19 век китовете в световен мащаб са били пред пълно избиване, тъй като основен източник на осветление била китовата маса. Докато някъде края на 50-те години на 19 век не е изобретен керосина, който се прави от нефт и китовете са спасени, всички започнали да ползват керосин за отопление. Нещо подобно се случва в края на 19 век с конските файтони, например, които се движат в Нью-Йорк, са били стотици хиляди и са замърсявали ужасно града. Обаче точно тогава е изобретен автомобила и изведнъж проблема с конете и цялото замърсяване на града е решен автоматично, тъй като се появяват автомобилите. А разликата обаче сега е, че този енергиен преход, който извършва Европейския съюз, за разлика от предходните примери, които дадах, не е продиктован от пазара, от пазарните сили, а е решение на правителствата на държавите в Европейския съюз, плюс наднационалната институция Европейската комисия, Европейския парламент. Така че тук възникват въпросите как този преход ще бъде приспособен към пазарните реалности, така че Европейския съюз да не загуби своята прословута конкурентна способност, за която се говори толкова време. И както отбеляза и господин Попов, технологиите се развиват, така че това, което алтернативните източници на енергия, които са изглеждали много скъпи преди 15, пък дори преди 5 години, днес вече не са толкова скъпи. Всъщност, ако обобщим цялата картина на европейската енергетика, ще видим, че въглищата се намират лесно, има ги на много места и са най-евтини, ако не са натоварени с цената на въглеродните емисии, разбира се. Нефта и газа са относително евтини, обаче са въглеводороди и замърсяват атмосферата. Възобновяемите енергийни източници от слънце и от вятър вече са много евтини, само че те са непостоянни. И атомната енергетика е сравнително, така да кажем, евтина, но тя е опасна. Така че въпросът е как да се намери баланс между всички тези енергийни източници. Най-очевидното решение тези, които са евтини, които са скъпи, да бъдат направени по-евтини. Например, това вече се случва с вятърната и слънчевата енергетика. И другото решение е как да стане така, че тия, които са непостоянни източници на енергия, вятър и слънцето, да бъде отстранен този недостатък. А именно, като бъде съхраняван електричеството от тях в батерии.
Минавайки през батериите, обаче това електричество веднага става скъпо. Така че се появява следващия проблем. То това са дилемите пред Европейския съюз. И тук трябва да кажем, че има значение не само какво прави Европейския съюз, а какво правят и останалите големи производствени центрове и консуматори на енергия. Нали, Европейския съюз консумира само 9% от световната електроенергия. Много е важно какво се случва в Китай, какво се случва в Съединените щати. Но очевидно е, че в геополитически план Европейския съюз се позиционира като лидер в това направление зелената енергетика. Това е добре. Госпожо Минчева, бизнес логиката ли движи зелената икономика? Хващам се за думите на господин Попов. Аз през цялото време се усмихвам на нещата, особено които казваше господин Попов. Ще ви кажа защо. Може би аз ще прозвуча малко като тези фейсбук разбирачи, към които той реферираше, но такива са и германската индустрия, и френската индустрия. Много е хубаво, че в контекста на европейските избори правите това събитие. Защото през предходните 5 години, всъщност в началото Урсула фон дер Лайен, когато обявяваше Европейския зелен пакт, това всъщност беше новата стратегия за растеж, която замени Европа 2020. Но малко след това избухна COVID, още малко след това дойде енергийната криза, войната в Украйна и всички тези неща се оказаха непредвидени, но оказаха страхотно въздействие върху това как се развива икономиката. Изкристализираха проблеми, които преди не са стояли на толкова преден план, да кажем. И бизнеса, който изцяло подкрепя целите на декарбонизацията, всъщност много остро започна да поставя риска от това, че Европа може да се деиндустриализира. И това, че цените на енергията са в пъти по-високи в страните, с които Европейския съюз се конкурира, т.е. при нас са по-високи, отколкото в останалите държави в щатите, имаше, в частност. Имаше и периоди, в които беше по-евтина. Говорим за системни устойчиви решения. Mm-hmm. В последните 2-3 години в пъти са по-високи цените, като добавим и актовете, които приемат, не знам доколко е зелена сделка, акта за намаляване на инфлацията в щатите, но опитите на европейските политически лидери всъщност да постигнат някакъв баланс в това, което правят щатите, защото те буквално изсмукват инвестиции, бяха доста неуспешни. Тоест Европа е първа в регулациите, първа в амбициите и проблема е, че тази трансформация, защото тя не е само трансформация на икономиката, не е само трансформация на индустрията, тя е трансформация на цялото общество и зеленото и дигиталното действително вървят заедно. Ние сме първи в регулациите, но технологиите, инвестициите, за тях говорим в бъдеще време. И за това, което европейския бизнес е консолидиран като предизборни послания към европейските политически семейства, на първо място зелената сделка да бъде подкрепена с една много сериозна, стабилна индустриална сделка на Европа. Да се прави тест за конкурентоспособност и да се оценява ефекта на цялостното въздействие на цялото законодателство, което те приемат върху бизнеса и как се отразява тая конкурентоспособност върху съпоставено с нашите основни конкуренти. И за да приключа, защото говорихме за енергетиката, настоява се за цялостна енергийна стратегия на ниво ЕС, за много по-добра междусистемна свързаност, изграждане на мрежи и системи за съхранение на енергия и специални мерки за енергийно-интензивната индустрия, която всъщност има съвсем различни потребности и за нея слънце и вятър не играят изобщо като възможно решение на този проблем. Само да поясните, как си представяте индустриалната сделка? В по-големи субсидии за бизнеса ли смятате, че са необходими? То е написано, аз няма да разказвам аз какво смятам. Има една декларация от Антверпен, която се подписа тази година. Тя е подкрепена и от редица български браншови организации, но много индустриални федерации из цяла Европа. Там се говори на първо място за регулациите. Значи регулациите не са нещо, което ние от години говорим за тях като някакво трънче в петата. В момента степента на регулации достига до степен, в която блокират бизнесите да работят. Наскоро говорих с колеги от Германия, които ми дадаха пример, че само една немска компания, която има дружества във всички държави членки, само по повод на един регламент, който е част от пакета за зелената сделка, те трябва да се зобият с 1 500 000 нови сертификата. А това е един единствен
регламент, един единствен акт. Отделно, новото законодателство влиза в такава степен на детайлност, че започва да управлява на микрониво компаниите. Което за разлика с това, което правят в Щатите, нали, там е разликата и когато идват инвеститори, казват какво правите вие там в Европа. Нали, защото този подход те далеч не е насърчаващ. На трето място това са възможностите за финансиране, за да се развият тези технологии нискоемисионни, които да са достъпни за, за индустрията и да има възможност да се правят иновации, защото регулациите наистина задушават енергийната стратегия, за която споменах, т.е. има 10 много ясни точки, в които индустрията и бизнеса в Европа са формулирали очакванията си към следващия мандат политически на европейско ниво. Господин Попчев, прекалено много ли са регулациите в Европа? Прекалено амбициозни ли са целите на зелената сделка? И все пак необходимо ли е да предприемем действия точно в момента и да преглътнем това неудобство от регулациите? Аз ще отговоря на въпроса ви, макар че имам други въвеждащи думи. Тази прекалена, да я наречем, висока степен на регулативност, тези опити чрез директиви и други документи, страните членки да бъдат привлечени към единна политика и единни правила, проистича от една вътрешна основна, ако не е слабост, недостатък на европейския проект по принцип. В енергетиката и климата политиките са междуправителствени, а не общностни, както, например, в търговията. От тази гледна точка вие не може да очаквате, като представите един програмен документ, какъвто и да е, примерно зелената сделка, и каквото и да предпишете вече като така интерпретация на тази грандиозна стратегия, да очаквате, че всичките 27, бяха и 28, ще започнат от тази дата да изпълняват нещата така както са. И ние като европейци и като страни членки на Европейския съюз трябва да живеем с, така да кажем, това ограничение в договорите на Европейския съюз, но въпреки това преобладава, така да се каже, едно положително, силно развитие. Тук нека да започна с това, че мен силно впечатление ми направи, че във въвеждащи думи на вашия форум, вие поставихте акцента върху бизнеса и обществото. Малко институции, малко хора, в това число и, нали, да не засягаме нашите две основни камари, акцентират нещата върху обществото. Когато Урсула фон дер Лайен през декември 2019 огласи Европейската зелена сделка, на другия ден Карл Мишел, който е Шарл Мишел, който е, нали, президент на съвета, каза: Европейската сделка вкратце означава енергиен преход, трансформация на цялата икономика и преобразуване на обществото. Тази последна, така да кажем, задача, това направление, беше пренабрегнато в цялата политика на Европейския съюз като цяло и по отношение на Европейската сделка. Не може да очаквате една такава епохална промяна. Значи 200 години фосилна икономика и изведнъж започвате да развивате икономика, която трябва да е чиста, беземисионна, знаете изискванията, и да не сте спечелили общество, да не сте спечелили хората. Няма такива промени в която и да е страна и в който и да е континент. Между другото, да, на миналото издание на Зеления форум стана ясно, че един от основните така проблеми пред възприемането на зелената сделка, именно комуникацията, лошата комуникация. И за комуникация, да исках да кажа, ако
Има недостатък. Ако в много отношения Европейската зелена сделка има някакви добри намерения, но те не са напълно изпълнени, това е защото има една гласна и негласна съпротива в обществото като цяло. И в бизнеса, и в управляващи, и в граждани, и така нататък. Сега, само две думи за дали ще се промени нещата от изборите. Единственият дебат на кандидатите за нов председател на Европейската комисия проведе се точно преди 10 дни. Показа, че всъщност кой знае какво, как да кажа, съпротива и някакви големи промени конкурентите на Урсула фон дер Лайен не готват. Значи Тери Райнке, която е на зелените, фактически най-добре формулираща, което естествено тя се занимава само с това. Нали? И това е много тънък момент, какво че новите технологии, за които говори уважаемата колежка, се противопоставят в много икономики на нормалното развитие на икономиката. Нищо подобно. Тя, новите технологии или това, което се нарича net zero технологии, чисти технологии, не, те допълват това, което досега е постигнато в областта на възобновяемата енергия и всички други неща, да не знаете ги. И последно, една компания, световна, така авторитетна консултантска компания, направи много подробно изследване за 5-годишно забавене на зелените политики в глобален мащаб. На основата на това, че половината от населението на планетата през тази година ще гласува. И поради нещата, които ви казах, че така да скажа, обществото е малко идея ми много изпуснато, има много настроение срещу. Те не са специфични и целенасочени, те са въобще срещу. Нали? И тази консултантска компания определя, че в най-лошия случай годишният разход за зелени политики, казвам пак в световен мащаб, ще спаднат на 1 трилион и 700 милиарда от сегашните 2 трилиона и 500 милиарда, което е значително, но това, което искам да кажа, зелените политики и в Европа, и в Америка, и в Китай, като водещи три центъра, и всички други страни, които са ангажирани с тая политика, като Великобритания, Канада, Япония, Австралия, Южна Корея и така нататък, и Индия, не? Те ще продължат. Те ще се продължат и в това отношение, не знам кога ще стигне до конкурентоспособността на европейската енергетика и економика, там е голямото предизвикателство. Госпожо Симеонова, регулациите потискат ли бизнеса и конкурентоспособността на европейския бизнес, според вас? Именно регулациите, за които спомена и госпожа Минчева, се определят като една от, от факторите, които могат негативно да повлияят амбициозните зелени политики на Европейския съюз. Да, това е така. Европейският бизнес наистина започва така все повече гласност да дава на проблемите, с които се сблъсква, именно поради тези регулации. Аз искам тук обаче да спомена, че ние работихме по темата и с българския бизнес преди 2 години. Той също е европейски. Конкретика с българския бизнес, фокуса ни беше как българския бизнес се адаптира към зелените политики, които се куват в Брюксел. И всъщност ние открихме, че бизнес е много голяма сила, движеща този преход. Много често се сблъсква с неясноти, неразбиране и пречки, които проистичат от държавната администрация или от регулации и директиви, които не са имплементирани в България, съответно създават пречки за това българския бизнес да внася нови технологии, да кандидатства по проекти,
от европейски фондове и така нататък. Поради тази причина аз мисля, че е необходимо именно и този форум представлява именно това нещо на сблъсък на идеи между бизнеса, правителството и НПО сектора, който също може да допринесе към този дебат. За комуникацията исках да взема думата, тъй като господин Попчев засегна. Отново искам да се фокусирам върху изследване, което ние правихме. Преди около една година изследвахме българското обществено мнение по линия на климата и изпълнението на зелената сделка в България. Силна чувствителност има българското общество към тези теми, подкрепя ги. Сега, когато вкараме елемента компромис с по-високи сметки за електричество, например, нещата леко се променят, но това, което на нас ни направи впечатление и мисля, че е релевантно за настоящата дискусия, е, че се забелязва силна липса на информираност. Значи, представете си, миналата година, по това време, в условия на изборни кампании, преминахме доста такива, над 30% от анкетираните в нашето проучване казваха, че не са чували никога за Националния план за възстановяване и устойчивост. Което всъщност е един много силен стълб, много силен инструмент на зелената сделка, на този преход, който трябва да се осъществи в икономически и социален аспект. От който България аспект. Обаче е готова да се откаже поне от част от именно. И всъщност политиците, които трябва да бъдат лицата на такава информационна кампания, очевидно към онзи момент не се справяха с тази задача. Забелязахме също, че младите хора в България така по-малко се интересуват в сравнение с младите хора в други европейски държави по-назапад, което означава, че и учебното съдържание трябва да бъде променено, трябва да се мисли как да въвлече младите хора, защото именно решенията, които се взимат сега, техните последици ще бъдат средносрочени и дългосрочен план, и младите хора са тези, които ще изпитат последиците от тях и в този смисъл трябва да бъдат подготвени. От бизнеса, според мен, могат да дойдат положителни примери, да се разчита да се залага повече на ползите и на възможностите, които зелената сделка предоставя. И тук говорим и за конкурентоспособност на българската икономика, но и като цяло на европейската икономика. Аз мисля, че следващите 5 години европейският дебат ще бъде белязан от две думи – сигурност и конкурентоспособност. Зелената сделка, зелените политики, те са хоризонтални. Те имат отражение както и в сигурността на нашия континент, чрез енергийната сигурност, сигурността на енергийните доставки, така и конкурентоспособността за това европейския бизнес. Може би технологична и ресурсна сигурност. Абсолютно. Господин Димитров, засегнахме темата за сигурността. Как виждате Европа на фона на това, което се случва в Китай и Щатите, и може ли през следващите 15 години да спечелим състезанието, което се очертава? Ами, от гледна точка на енергийната сигурност, Европа е поставена в нова ситуация на фона на войната на Русия срещу Украина, тъй като спря потока на голяма част от енергийните ресурси, нефт, газ, нефтопродукти, които идваха от Русия към Европейския съюз. Нефта, тук да кажем, че спря заради санкциите на Европейския съюз, а природния газ спря изцяло по решение на Русия. Няма никакви санкции за сега поне срещу вноса на природен газ от Русия в Европейския съюз. Така че в новата ситуация се предполага, че ако голяма част от електроенергията на Европейския съюз се произвежда от възобновяеми източници, то степента на енергийна сигурност ще бъде по-висока, тъй като слънцето и вятъра, слънчевите вятърни централи са тук на европейския континент. И това поставя в малко по-добра позиция Европа, отколкото беше до сега, когато тя беше силно зависима
от вноса на изкопаеми горива от, не само от Русия, още повечето държави, които изнасят нефт и газ, не са демократични, да го кажем. И съпроводен с известен геополитически риск тази търговия енергийна, и във връзка с това няколко пъти в историята имаме резки скокове на цените заради геополитическо напрежение. Но ако гледаме като конкурентна способност на Европейския съюз, както вече беше изтъкнато, Съединените щати се оказват по-конкурентни, включително в областта на възобновяемите енергийни източници. Едно, защото регулациите са по-малко, друго, защото противно на това, което отбеляза господин Попов, в Америка природния газ е доста по-евтин, отколкото в Европа и отколкото в Китай или на други места, поради простата причина, че все още не е глобален световния пазар на природен газ, понеже там има свръхпроизводство, не могат да бъдат изнесени излишъците и това натиска цената надолу. Така че поне по отношение на газа, американската индустрия има сериозно ценово предимство. А по отношение на Китай трябва да кажем, че в момента има все повече гласове в Европейския съюз за увеличаване на митата за внос от Китай на стоки, които са свързани по някакъв начин с енергийния преход. Става въпрос за фотоволтаиците, за вятърните перки, за електромобилите особено. Така че Европейския съюз също да бъде конкурентно способен в тези индустрии. Трябва да е ясно обаче, че това не са някакви, кой знае колко високотехнологични стоки. И на мен не ми се струва, че е някаква голяма трагедия, ако, например, се произвеждат в Китай, а ние в Европа ги купуваме на по-ниски цени, защото китайското правителство ги субсидира тези материали за вятърните и за слънчевите централи, че дори и за електромобилите не е чак толкова голяма драма, но проблема си остава с тези... Зависи дали ще има някаква по-нестандартна ситуация, кризисна ситуация. Дали в геополитически план или като пандемия. Това не е толкова голям риск за енергийната сигурност на Европа, защото в случай на криза може сравнително бързо, например Китай по някаква причина, вече повече няма да ги изнася за Европа, да се организира такова производство в Европа, макар че ще бъдат на малко по-висока цена. Виждаме, например, Съединените щати какво стана сега, когато се оказа, че опасност за енергийната сигурност на страната да зависи от внос на обогатен уран за производство на ядрено гориво от Русия. Те възприеха една своя програма, щедро финансирана от правителството, и технологично са доста напред, така че им позволява доста бързо да заменят вноса на обогатен уран от Русия. Същото може да стане и в Европейския съюз, ако някой от тези критични за зелената енергетика стоки нейния внос бъде застрашен по геополитически причини. Госпожо Минчева, как българският бизнес, така или иначе зелената сделка е факт, тези цели трябва да се гонят, как българският бизнес може да извлече ползи все пак от цялата ситуация? Аз ще продължа с това, с което господин Попчев приключи. Всъщност искам да върна към COVID-кризата, която наруши всички вериги за доставки. И след това вече много западноевропейски компании се опитаха да се преориентират към източната част на Европа, в това число е наша държава, т.е. разместиха се веригите на доставки и на производство, за да бъдат на място, което е по-чисто географски близо до Европа. И едновременно с желанието да сме независими, стои желанието все пак да сме отворена икономика, като европейска икономика, защото в крайна сметка бизнеса има нужда от търговия, от търговски партньори и от нови пазари. Така че това уравнение е много сложно, но пак ще се върна на прословутата декларация от Антверпен, която една от точките е всъщност за суровинната сигурност на Европа, че ние бихме могли да използваме много повече залежи, които имаме тук, за да произвеждаме част от стоките и материалите, и суровините, които са ни необходими, само, но тук пак ще опра до регулациите и всъщност, че трябва да се намали срока, за който се получават разрешителни за добив, за нови находища и така нататък, защото бизнесът е двигател, вие сте съвършено права. Там, където има бизнес кейс, интерес, те ще направят необходимите инвестиции. Но средата трябва да е такава, която да позволява това да се случва бързо.
не на всяка стъпка някой да те следи, да ти иска документ, хартия, да те бавят 3-4-5 години. Достъпа до хора с правилните умения също е нещо, което не бива да се изключва от този разговор, защото първо нашия континент застарява страшно много и ние стигаме до там, че трябва да внасяме работници от трети страни. За всички сектори на икономиката, зелени умения и дигитални умения, такива, които трябва да има хора, които да произвеждат тези стоки, услуги и така нататък, в България това нещо не се движи със скоростта, с която трябва да се движи. При нас много замитаме тези проблеми, като казваме, те са едни европейски проблеми. Но има редица инициативи на бизнеса. Аз съжалявам, че си не виждам поне господин Юлиан Попов. Докато той беше министър, също се движеше една инициатива на бизнеса за депозитната сделка. Ще го дам това като много миниатюрен пример, как индустрията трябва да инвестира едни пари, за да изпълни едни свои ангажименти. От държавата се очаква да създаде законовата рамка. Това е вече повече от 2 или 3 години. Трябва да ви кажа, че се движи с такива бавни темпове, които просто са потискащи, за да позволят на индустрията да прави системни усилия, защото те ще инвестират средства. Така че рамката трябва да е много ясна и много проста и да се прави със смисъл. Не могат да се намалят всички регулации едновременно или да изчезнат, но трябва да има някакво приоритизиране, фокусиране и на база на това какви ресурси разполага България, какво искаме да засилим, какво ни коства това и като пари, и като време, и като регулация, и като възможност за дигитално заявяване, за обществените поръчки, изобщо няма да говоря, нали, доколко имаме зелени обществени поръчки, доколко се насърчава кръговата икономика и как. Всъщност има едно усещане за лутане на България в тази политика. Госпожо Симеонова, какви са вашите наблюдения? Това е свързано с информационната кампания, за която говорих. Вижте, ние вече 4-та година сме в една политическа нестабилност, в серия от избори. Неволно или не, средата се изкривява, средата в която трябва сериозно да се говори за темите, за които сега говорим. Съответно, зелените политики много лесно стават жертва така на едни популистски, неверни лозунги, чиято цел единствено е трупането на повече гласоподаватели, спечелването на повече гласове. Не трябва да ни обягва и в нашата среда, която описах сега, именно това се случва, голямата картина. Господин Попов описа глобално къде се намира Европа. Аз бих споменала, че говорим за европейските избори, но през ноември ще се състоят и избори в САЩ, които са изключително важни за бъдещето на Европа, от гледна точка на това, че те ще бъдат решаващи за бъдещето на трансатлантическите отношения. И ефекта на тези избори всъщност върви в две посоки. Първо, трансатлантическите отношения как ще се развият, дали евентуално връщане на Доналд Тръмп може да означава предприемане на един по-двустранен подход между САЩ и държави членки на Европейския съюз. Другата линия на разсъждения е как Европа ще се позиционира в така очаквано напрежение, между което и сега съществува, между Вашингтон и Пекин. Съответно, това е голямата глобалната картина, в която Европейския съюз ще трябва да се бори за това да прави своята икономика по-конкурентоспособна. Вътре обаче, за да се случи това, Европейския съюз трябва да бъде последователен и не трябва да се позволява да има слаби звена вътре в него, поради което аз тук слагам и ролята на България. Значи ние, имайки тази глобална картина в съзнанието си, нали, трябва да се стремим да бъдем по-активни. И това, което можем да направим, а сега, тъй като се занимаваме с външна политика, бих призовала да се мисли за регионално сътрудничество. Очевидно, зелената трансформация е нещо голямо.
нещо, което надхвърля границите със сигурност, но една междинна стъпка, която можем да предприемем както на правителствено, така и на бизнес ниво, е сътрудничество с наши съседни държави. Видяхме, че по време на предходното правителство, редовно правителство, се поде инициатива за тристранно сътрудничество между Румъния, България и Гърция. По линия на зелени политики там има потенциал, можем да се получим от южната ни съседка, можем да предприемем инициативи за по-тясно сътрудничество с Румъния. Тук оставим на експертите да говорят по енергийните теми и съответно тези три държави да създадат едно такова силно ядро, което вътре в Европейския съюз да се бори за инициативи и политики, които да правят нашите три икономики конкурентоспособни. А след това, например, тъй като разширяването на Европейския съюз също е важен въпрос, който според мен трябва и за него да се говори, Европейската зелена сделка има отражение върху страните кандидат членки на Европейския съюз. Та едно такова тристранно сътрудничество между нашите държави може да благоприятства, например, и интеграцията на държавите от Западните Балкани. Господин Димитров, реалистично ли е едно такова регионално сътрудничество в тази посока? Да, трябва да кажем, че освен държавите членки на Европейския съюз, тук в Югоизточна Европа, има и друга група държави, които са кандидатки за членство и част от тях вече водят преговори. И всички тези държави от Западните Балкани, които са извън Европейския съюз, са членове на енергийната общност и това съответно ги задължава постепенно да въвеждат енергийното законодателство на Европейския съюз на своя територия, т.е. то да се прилага и там. Така че може да кажем, че се формира една общност тук в нашия регион. Това, което се говори най-много в последно време, и се прави, не само се говори, е свързаността на газопреносните мрежи на държавите от региона и това вече се случва, до голяма степен се е случило с построяването на редица нови интерконектори, терминали за прием на втечнен газ. Другата сфера е сътрудничество в областта на електроенергетиката, да има свободен пренос на електричество между държавите от региона. Общо взето и това вече го има, така че регионалното сътрудничество, разбира се, ще се случва. Проблемът по-скоро политически, психологически е, че що се отнася до въглеродните емисии, държавите от региона, които са извън Европейския съюз, все още не са се обвързали с така стриктно спазване на квотите, въглеродните квоти, тъй като не играят на този общ пазар за въглеродни квоти на Европейския съюз. И редовно може да чуете, например, в българските медии, че това, което се случва в момента е България да изнася въглища от Маришкия басейн за Сърбия и след това електричеството, произведено от тези въглища, да го внася обратно в България, което евентуално няма никакъв ефект за чистия въздух. И става възможно именно за това, защото Сърбия не е член на Европейския съюз. Разбира се, става въпрос за незначителни обеми и преувеличава се този проблем, но така хомогенизацията на бизнес средата и на законодателната среда по отношение на зелената енергетика в региона е така една важна предпоставка за регионално сътрудничество. Съвсем накратко, защото вече сме към края на този панел. Как България може да извлече ползи от зелената сделка? Какво трябва да направи? Госпожо Минчев. България трябва да има своя национална преговорна позиция, как вижда своята роля през следващия политически мандат. Ние не чуваме дори тези дебати. България трябва да знае кои суровини, как може да се включи в изработването на батерии, например. За националния план за възстановяване и устойчивост, както почти никой не е чувал, се очаква и почти никой да не чуе, защото най-вероятно започнахме и приключихме с първия транш. И Европа вече се ориентира към един предвоенен бюджет и ще влага много повече в военна индустрия. Така че докато ние се начудим, ако ние нямаме фокус, ние нямаме национални цели. Господин Попов, много ще ни е трудно. Първо, аз не бих се въздържал да кажа, че състоянието на реализацията на Европейската зелена сделка в България е плачевно.
това трябва да се отчете, особено в една аудитория на менеджери. Очаквам, че повече от вашите гости са хора, които се занимават с управление на компании, на процеси. И това не е... Това плачено състояние е, така да се каже, съвършено нелогично. И младите и средните поколения в България са с едно положително настроение към технологии, към иновации, към... Но самата политическа и регулаторна среда не позволява това. И сега тук, за да бъда все пак полезен, трябва да кажа, че българският бизнес е добре да осъзнае, да реши дали би могъл да участва в това, което сега се очертава като най-перспективен, така да кажем, бизнес проект в или бизнес насока въобще в Европа и не само, а именно осигуряване на снабдителните вериги за онези технологии, които ще доведат за по-значителна декарбонизация. С възобновяемата енергия, с батериите, с всички тези технологии, горе-долу света и в частност Европа стигна до един предел. Нашите цели на Европа са примерно по-напред от всички други. До 30-та година да имаме 42,5% от възобновяеми източници да бъдат произвеждани. Това е голяма цел. Но ние ще изостанем, ако ни не влезем в тази жестока конкуренция и с Китай преди всичко, и с щатите. Разбира се, с щатите конкуренцията е управляема, поне по принцип. С Китай не е. И тук ще се разгранича малко с моя добър приятел Пламен, тъй като всяко по-голямо задълбочаване на сътрудничество с Китай, особено в тези три области, електрически автомобили, батерии и такива всякакви, така да кажем, апаратура за подкрепа на тези възобновяеми източници, за нас ще е пагубна. Сега ние трябва да влезем в това, което ви казах, снабдителните вериги. И затова интересът е към находища и компании за добив на минерали. Да. Но само да довърша. Второто направление, всякакви... Съвсем накратко само, че ги нарича водородни долини, но всякакви средоточия, те са индустриални конгломерати, които могат да произвеждат водород в големи количества. Нали? И на трето место отнемане и складиране на въглероден двуокис по подобие на този проект, виждате го видяли вероятно, да. Мамут в Исландия. Сега искам нещата... се да остане все пак време и за госпожа Симеонова и господин Димитров за заключителни думи. Извинявайте, господин Попчев. За да бъда максимално кратка, аз вече казах информираност, обмяна на добри практики с съседни държави, осъзнатост за потенциала на българската икономика, оценка на рисковете, на информационна кампания за това какво означава зелената сделка в икономически и социален план, и също така разбиране на тази хоризонталност на зелените политики. Те не спират до Министерство на енергетиката или Министерство на околната среда и водите. Те са силно застъпени в Външно министерство, в Министерство на земеделието, много ясно, както видяхме. Така че в всички нива в държавната администрация трябва да се намери един всеобхватен подход, да има съгласуваност на стратегическите документи, които се произвеждат, за да се избегнат всичките рискове, но информираност.
Господин Димитров. Аз имам само едно кратко обобщение накрая. Трябва да е ясно, че всички тези зелени политики се вземат като решение на междуправителствено ниво. Няма нито една зелена политика, която Брюксел, комисията или Европарламент да може да наложи на България, ако нашата страна не е съгласна. Тоест всичко това е обект на договаряне между държавите членки. Така че, както вече беше споменато, много важно е България каква собствена позиция ще има. И всички така твърдения, че Брюксел ни налага някакви политики в тази сфера, са лъжа. Всъщност България се съгласява с този общо европейски мейнстрим, който съществува, или пък може да не се съгласи, но така или иначе позицията на държавите членки е от решаваща важност. Устойчив бизнес модел, спомагащ за общо полезна кауза. Дали е възможно? Този и много други въпроси си задавахме, когато решихме да инвестираме в управлението на рециклируеми отпадъци. Сега знаем, че да създадеш печеливш бизнес със значим принос за обществото и околната среда не е борба с вятърни мелници, а постижима цел. Заедно можем да бъдем промяната. Имате бар? Или малко симпатично кафенце? Или пък изискан ресторант? Винаги се сблъсквате с един и същ проблем. Целият този стъклен отпадък. Няма къде да го сложите, няма кой да го изхвърли. Сега трябва да отидете до контейнера, той пък се оказва пълен. Ние имаме решението за вас. Което би ви струвало точно нищо. Нищо? Абсолютно нищо. Създадохме машина за разделно събиране на стъклените отпадъци. Ние ще дойдем и ще я сложим където пожелаете, а тя влиза под всеки бар. Вие само поставяте бутилка или буркан в отвора, а машината безопасно натрошава стъклата в контейнер. Когато той се напълни, вие го замествате с нов, а обемът на стъклата е намален над 3 пъти. Ние ще сменим пълните контейнери с празни и така ще имате още една грижа по-малко. И съвестта ви ще е чиста, защото ще направим от отпадъка нови бутилки. Вижте повече на ecopartners.bg. This company wants to change the world. If we can get there, this is gonna be really phenomenal. This company has had the courage, the vision and leadership to establish a new direction. It's very difficult for a company to sign up for a big transformation like this. We are building our company's future around better alternatives to smoking. I think it's a unique challenge being part of a team that revolutionizes the industry. The end of cigarettes is doable, and it is about setting a date, setting a timetable, and setting a path to go there. I think we've become part of the ongoing dialogue around companies that can change. I've been impressed with the boldness of PMI articulating that the future is with smoke-free products. We set out to develop these products and gather scientific evidence. Do you actually have a product where the 100 or so chemicals which are known to be harmful are reduced or eliminated? That's the scientific breakthrough. This is transforming the entire industry. The evidence is clear. Smoke-free alternatives can accelerate the end of smoking. The world has to move now to help smokers to move to the better alternative.
it's time to make smoking history. Доклад към обществото на KBC Group в България за 2022 година. Каква беше устойчивостта за нас през 2022 година? Екологична. Задаване на климатична цел. Поставихме цели за 2030-2050 година за най-въглеродно интензивните сектори в портфейла ни и проследяваме ежегодно намаляването на емисиите. Задаване на цел за нашия отпечатък. Намалихме въглеродните си емисии с 81% в сравнение с базовата 2015 година. Имаме за цел 70% от автомобилния ни парк да бъде от електрически автомобили до края на 2025 година. Проследяване на възможности за устойчив бизнес. Подкрепихме над 71 проекта в различни области на устойчивото развитие, включително енергийна ефективност и градско развитие. Диалог за ангажиране на клиентите. Открихме консултативен център, свързан с устойчивостта, осигуряващ сътрудничество с 24 бизнес лидери, споделящи знания и опит за практики за устойчивост, като външни партньори. Създадохме ОББ Агрокалкулатор – уникален дигитален инструмент за изчисляване на въглеродния отпечатък на агропроизводители и фермери. Устойчивост, социална, здраве. Привлякохме 6700 активни потребители в мобилното приложение на DZI Caxi. Създадохме 546 нови паркоместа за велосипеди, позиционирани до електростанциите. Финансова грамотност. Организирахме 22 семинара за финансова грамотност. Предприемачество. Създадохме платформа за семеен бизнес, подкрепяща второ поколение предприемачи. Ангажираност на служителите. Инвестирахме в професионалното развитие на нашите заинтересовани страни по темите за устойчиво развитие в рамките на собствена ESG Академия. Управленска. KBC Group в управлението на устойчивостта в България. Разполагаме с управленска структура, свързана с устойчивостта, фокусирана върху прилагането и наблюдението на напредъка на груповата политика за устойчивост. Отговорно поведение. Следваме своя компас за отговорно поведение, съдържащ ценности и етика, които укрепват нашата ангажираност с клиентите и сред колегите.